И хора, това е втората част. Да. Тя стрелят отново. Да, той ще умре там. Да. Не бе, ама не той срам бе, ей! Ма кой ма бутна бе? Мале, че... в тая игра направо ме нерви. Вържета. Вържета много ясно е, човек. Това е най-хубавото. Ама стига де, човек. Аз съм махам от това място. То там е ужасно място. Айде, тръгваме. Айде да тръгваме. Так. Пак пуска някакъв смук. Опа, не можах да взема това. Някой се прибиват още. Мене не ме интересува, даже тук не мога да скоча да се прибия на хубаво. Айде спрети, бе! Махайте се тук, бе, маля тия. Колко ма нервят само. Айде! О, кой е това? Мацато и... Човек! Това не е възможно, бе. Сега... Аре, мачовицата е тука. Тем 2. 5 от 5. Фу. Сори хора, аз ще бъда там. Няма се махна от моето си място. Тя пък си пия чамари. Хайде ми да хващаме нашето върженце. Как го хващаме по този начин, бе? Тая игра е побърка. Какво стара, бе? Мале. Тези неща, какви са тези неща, бе, човек? Стил. Там, който е. Стаят. Спейс! Олала, какво хубаво нещо. Фак. Хора, бе! Стига, бе, хора! Не! Не спечелихме! Йес! Ние спечелихме! Браво на нас. Вижте колко малко хора сме. Тези как искам да спечеля, човек. Тото е мисията ми. Какви са тези неща? Какви са те? Като видите това мачове някакви 100 от 0. Какво? Да си от тази страна или от тая? Не разбирам. Так, флар. Пак ще играем на това. Сега пак колко са насъбраха? Те всичките ли са живи, бе? Които умряха. Охо, парички! 8 сме. 1, 2, 3, 4, 5, 9 сме, бе! Как читват тя? Стреляй, не стреляй. Това, синьото. Синьото повече мога да целя. Спри, бе! Това не е честно! Ма това...
Абе, майната ти, бе, махай се от тука. Еми, хора, това беше най-тъпото чудо на света. Няма и 5 минути да снимам, тъй че, айде.